Невена Пейкова, обвинена в кражба. Това направи композитора Преслав Бориславов Пресли през миналата година. Двамата имаха съвместна дейност, създаваха песни за други изпълнители. По време на този период Пресли се усъмнил, че неговата партньорка е коректна. Именно за това в един момент пусна едно видео в своя YouTube канал, в който я обвини в много и различни неща. До този момент самата Невена не коментираше. Както вече знаете, ние имаме едно интервю с Невена и Клавдия и там аз лично я попитах за тази ситуация. Дали двамата поддържат все още някаква връзка, дали комуникират. Ето какво каза за първи път Невена Пейкова. Невена, същата година около теб имаше, така да кажем, скандали с един композитор, с който работи. Няма да задълбавам, само ще те попитам, продължаваш ли връзката с него? Не, тя е спряна много отдавна. Аз не съм коментирала нищо покрай темата и покрай видеото, което излезе. Да. Защото смятам, че правото ми да коментирам ще бъде след като минат едни други действия. Важно е да точно така да затвариш тази страница, да продължиш напред, да не ти пука много, да си гледаш твоите... Аз смятам, че е важно човек да е чист пред себе си. Оттам нататък кой какво говори, кой какво казва, кой какво ще качи за тебе. Първо, ние сме публични личности до някъде и абсолютно нормално всеки да решава да злоупотребява с името ти. Дали това е по честен начин, нали, да решил си да си правиш реклама на гърба ми по честен начин, окей. Но когато не е честен, сори, не е окей. Не е окей, времето показва, фактите винаги излизат, кой крит, кой прав, рано или късно винаги се разбира. Важно е, че правиш нови песни, че твориш, че работиш. Да. Със сигурност заплахата, нали, че след разпадането на, нали, връзката ни, ако изобщо е имало такава, нали, аз няма да мога да направя нищо. Със сигурност това съм го опровергала, защото аз всъщност съм била автор и съавтор на повечето от произведенията, които сме направили заедно. Само едно нещо мога ли да допълня, тъй като темата явно... искам само да кажа и да окържа Невена, че когато един човек е талантлив, независимо през какво минава, рано или късно таланта, той си остава, разбираш ли? Така че каквото и да се случва, пито ли скандали, ти си ти твориш, това се вижда, правиш музика, хубава е, хората да я слушат, какво искаш повече от това? Абсолютно да. Цялото интервю може да гледате малко по-долу в нашата страница.